Ами аз нямам да казвам много приказки, освен да ви пожелая супер готина вечер. Радвам се да сме тук всички заедно, отново. И да ви кажа честит рожден ден на някои, които го отминаха и някои, на които им предстои, не им предстои. И въпреки всичко, честит рожден ден и честит празник. Днеска сме се събрали за рожден ден. Няма училища, няма спомени, само рожден ден. Да сме живи и здрави. На здраве! Аз искам да кажа, че това красиво нещо и табелките по масите, това са дело на Арто. Това е подарък на Арто за всички нас. Само това ли бяха аплодисментите за господин Шагозян? Така де! За госпожа Кочо са да аплодисменти, за господин Шагозян няма аплодисменти. Как така? Мъжка солидарност, господин Шагозян. За вас специално! Няма да ви карам като абитюрентите да броим, защото трябва да броим цяла вечер до 50. Се кара, за моя скъпа моя миличка. Дайте гушна, така. Аз съм старшия диджей и малко от тук нататък дисциплината трябва да е по-голямичка. Давай, диджей, сега разбий ги тия кръсени дами. Аплодисменти за даренът на българските диджей Ганчо Пашов. Да, не е време. Аз съм тази вечер негов гост, аз не съм на... Това ме е поканил да бъда сред вас. Давай сега да гости за гоша, давай, диджей. След това искам Латино. След това Латино здраво. Почваме с Нино Амор. Ужас. Ето ги помня, ето ви помня. А така, началника на влака къде е? Браво на началника на влака. Карай хубаво влака. Мечта. Защо толкова скромни сте тя е хубаво мечта? Защо пичуха хубави? Защо? Стига с тези телефони! Стига с тези телефони! Скъпичка! Не ли си купона тук? Благодаря! Айде тук да... Телефони! Латино за тая дама, тук за всичките! Даже и аз ще играя. А така, заповядай. Стига с тези неразделни косове. Стига, веднага ми да помиш амор. Дай малко любов на тези момичета. Кой ще бе? Кой? Маряна ще пеш ли това? Как ти ли колко ще ходи? Поне не било принос možda. Откъде не бе? Тук е това. Ако обичаш ти го, едничко, нали така не? Да не вникти. Не забравя ни цял живот.
Още самото начало дамите преобладават на сега. За всички дами, честит юбилей 50. Види мъжи, ще ме разбие, ма няма да може. Още много ма бива. Тук ли? Има е страх. Къде е това момче красиво да го видим? Така ли? Няма да сима е нея. Още бре. Добре! С Тони Димитров, дует с госпожа Найденова. Аз имам една молба шампанското, само не тук към плота, защото ще останем без музика. Навънка в двора или вие се пускате тук на гласа. Мариана, да пускам ли Happy Birthday? Да! Чакаме.
Набор 65. Честит юбилей на всички 138 човека. Тази вечер стават 50 години. Пускаме Happy Birthday! Честит рожден ден на всички! Набор 65! 50 години юбилей!